Здравейте! Казвам се Юлиан Илиев от фирма Тони и днес ще ви запозная с нашите нови продукти. Нашата компания има за цел да подобри и запознае клиентите ни с новостите и добрите практики в хигиената за дома. Благодарение на дългогодишния ни опит в разпространението на хартиени торбички за пръснокачки, нашата компания намери начин, чрез новите технологии в производството на микрофилтърни материали, да разреши всички проблеми и да отстрани ограниченията, създавани от хартиените торбички за пръснокачки и платнените торбички за пръснокачки. Това, което държа в ръцете си, е торба за пръснокачка от нетекан текстил. Този материал ни помогна да редуцираме големия брой модели до нови 9, покриващи 90% от търсените на пазара торби за пръснокачки. Следващия проблем, който успяхме да решим, това са огромните стилажи с торби за пръснокачки. Стоката се превърна в малка и добре подредена, лесна и подходяща за разположение дори в тези добре оформени рекламни контейнери. Омразният проблем с скъсването на хартиената торбичка за пръснокачка е изцяло решен. Този материал не може да се скъса. Универсалността на торбичките за пръснокачки води до увеличаване на оборота, оптимизация на складовите наличности и, разбира се, най-важното, улеснява крайния потребител да открие подходящата за него торбичка за пръснокачка. 7 от моделите торбички за пръснокачки са унифицирани на база най-продаваните в страната. 2 от моделите са универсални заради възможността за залепване на тях на нужното ни картонче. Това е двойно залепваща лента, чрез която изключително лесно можем да направим торбичка за пръснокачка, подходяща конкретно за нашата пръснокачка. Цялата нужна информация за торбичките е изписана на лицевата част на етикета и, разбира се, на гърба са описани всички модели, за които е подходяща тази торбичка. Използвали сме икони, които виждате ето тук, които дават пълна представа за предимствата на материала и на самите торбички за пръснокачки в сравнение с всички останали на пазара. Цветовата кодировка направи торбичките лесно разпознаваеми и лесно откриваеми от нашите клиенти. Всяка една от тях е в различна цветова гама и е много лесна за запомняне. Не е нужно да помните модел или марка на вашата пръснокачка или торбичка. Достатъчно е да запомните само цвета на последно закупената. Сега вече да намерите своята торбичка за пръснокачка е много лесно, много по-бързо и много по-удобно, благодарение и на този каталог, малък, изключително подробен, с много модели. И, разбира се, тези торбички за пръснокачки водят до най-важното. Много по-добри филтриращи свойства, по-чист и по-здравословен живот. Благодаря.